то с хладилника, къде е сам десно, бати тъпото копане до всяка раса 60 км в час, а скъсани ми нервите, са тук дала газ яко. А хладилника е бърз по принцип. Той е португалски. Значи дига 91-92 гаранции. В Ласотеране имало някъде перална, е могло се преди е могло се спре с камиона, са били наредили камъни там, където е могло се спре с камион и се спирало там на някакъв магазин и ходиш пеша 2-3 минути до пералната. Ама аз никога не съм влизал в селото, само от тук минавам. Патинтър при светка с фаролева, на мен ли светка, на колите ли светка. По-бързо от мен, сега ще ме настигнеш, видим какво светка. Вчера карах за един патинтър и написах на Чеф съобщение. Писах му, карам за един патинтър Камерун, да не си ти. И той ми отговори, че не е. Ама ми писа къде е, обаче пак не съм аз, налил съм. Аха.
Значи и зад мен в момента не е той. Защото що ме налил бил вчера след обед. Ей, това отсреща мога да е пак, примерно, ако се товарили. Не пише, налил съм, на мен натовариха ли, на мен разтовариха ли, аз така и не го дочетох съобщението. Интернетът ме изпреварва в момента, но и аз пуснах тук, сега е спускане надолу. Обаче той е по-бърз от мен и ще ме изпревари. Ясмин се казва, Ясмин. Сигурно е българин, защото Ясмин няма българско знаме, ама това име Ясмин ли, Жасмин ли, нямам идея как се. Ама си е портокалец. Един портокалец ми изпреварва. С перденца на сканията, с пискюли. Това голема селения с перденцата и с пискюлчетата. Падам от смех като ги видя. Съм мацка си вози то. Ета къщичка няколко пъти съм я снимал и в един коментар някой беше написал, че отзад имало имения, такова тенис кортове в това имение. А иначе тук винаги има баровски коли снимани, снимани, паркирани. Ма няколко пъти съм снимал да е верно баровски коли. А то се вижда така в далечината, че надолу има някакви градини, такива тарикатски. В смисъл баровските градини не са с домати и краставици. Геологистикс, тия са от една фирма и то до къде половин час изпреварва пат интернет, са къде и мене ме изпревари и то е геологистик. Е, сега пътя пак ще стане след малко такъв с по една лента в посока. Пак ще настигнем то хладилника, къде ни бави от ДФ тесното. Те не че портокалците тук на равното, на широкото, дават газ. Бързи са им камионите. Обаче в такива тесни пътища, в завои, с такива шубета, изобщо не карат.
10-минутно клипче. Тук сме преди Гуарът. Айландата.